Пътуващото лятно кино на Българската национална телевизия среща хората в малките села и градове с седмото изкуство, с съвременни или класически български филмови заглавия. Какво вас ви спечели за каузата да приближите хората в провинцията до българското кино? Всъщност, ще си призная, отдавна мечтаях да стана част от екипа на Пътуващото лятно кино заради емоцията от срещата с жителите, особено в по-малките населени места, които с огромно удоволствие очакват срещата с седмото изкуство под звездите. До сега проектът се проследяваше изцяло от колегите в редакция информация на Българската национална телевизия, но тази година и ние от култура и образование се включихме и ето, че през последните две седмици аз съм част от екипа, който отразява прожекциите. Емоцията е неописуема. Хората, особено от по-възрастното поколение, се умиляват от спомените си и разказват с изключителна охота за летните кина, съществували в техните градове. Хората пък от по-малото поколение са горди, че в техните населени места се възстановяват летните кинотеатри, че все по-често подобни прожекции, като тези, които организира Българската национална телевизия, се случват и събират хората за една невероятна лятна емоция. Цялата кампания е полезна и за младите, и за старите, и за самото кино. Често самите хора си мислят, че ролята на медията пък е само да показва нещата наоколо, но кампанията Пътуващо лятно кино май успешно показва, че медиите могат и сами да създават събития и да творят реалност. Това има ли по-особено предизвикателство? Разбира се, че има особено предизвикателство. Българската национална телевизия винаги отстоявала своята мисия на обществената медия и с оглед на това всички кампании, които тя инициира, са с изключително обществен отзвук. На площадите в възстановените летни кинотеатри се събират стотици хора и ако те не си дават сметка за това, че зад идеята и нейната реализация стоят усилията на един сериозен професионален екип, то в разговор като нашия това трябва категорично да стане ясно. Пътуващото лятно кино е една идея изцяло на хората от Българската национална телевизия и се реализира изцяло и на 100% с техният организаторски талант. Налага се да бъдете на различни места, в различни контексти и в различни урбанистични пространства. В Бяла къде могат да видят филма посоки хората, къде точно ще разпънете екрана? За щастие, преди две години ръководството на община Бяла поде инициативата за възстановяването на бившото лятно кино и днес ние ще имаме удоволствието да съберем публиката под звездите в един прекрасен нов летен театър с всички възможни условия за провеждане не само на кинопрожекции, но и на много мащабни концерти и спектакли. Ръководството на общината категорично подчертава, че идеята да обърне внимание на възстановяването и да възстанови тази сцена е повлияна от присъствието на Пътуващото лятно кино тук през 2013 година. Отчитаме, значи, едно изпълнено обещание на местната власт. Не само едно. Много са възстановените летни кина. Много са летните кинотеатри, които са били ремонтирани. Предизвикахме хора, частни бизнесмени, да инвестират и да се погрижат за това поне през лятото техните съграждани да могат да се наслаждават на прекрасните български филми. Така че успехът на кампанията е категоричен. А как филмът на режисьора Стефан Командарев провокира публиката и защо си струва да бъде видян? На прожекцията във Варна в нощи се събраха хора от различни възрасти. Беше много любопитно да се проследи тяхната реакция. Филмът, който показахме, съвпадна с този, който ще видят зрителите и днес. Мисля, че това е едно от най-добрите произведения на българското киноизкуство през последните години. Режисьорът Стефан Командарев не се нуждае от представяне. Той е много сериозен. Но същото важи за актьорите. Зуека, Асен Блатечки, Герасим Георгиев, Геров са едни от най-популярните ни и престижните ни актьори. В този филм те всъщност се представят в една нова светлина. Когато четат списъка с актьорите, много от зрителите очакват, че ще видят комедия или поне някакъв забавен филм с динамични скетчови ситуации, докато тук виждаме актьорите в едни прекрасно изградени, сериозно драматични образи и мисля, че това всъщност е най-голямото предизвикателство. Това, че зрителите първоначално очакват да видят нещо, което да ги забавлява, но всъщност започват сами след прожекцията, създават доста сериозни въпроси за това, кои сме и на къде отиваме.